Математика и вик. Айде да решим това неравенство. Хикс върху 6 минус 1 е по-голямо от хикс върху 3 плюс 2. От тук трябва да направим общ знаменател. 6. Разширяването с 1, тук с 6, тук с 2, тук с 6. Знаменателите падат. Хикс по 1 е хикс. 1 по 6 е 6. По-голямо от 2 по хикс е хикс. Плюс 6 по 2 е 12. Знаем всичко с хикс отляво, ще без хикс отдясно. Хикс плюс 6, 2 хикс отива като минус хикс, тук е плюс 12. Хикс минус 2 хикс е минус хикс, по-голямо от 18. И сега трябва да активираме чалтикс. Умножавам двете страни по минус 1. Този знак се обръща и нашето равенство е хикс по-малко от минус 18. И това е нашия отговор. Естествено всички въпроси, за да не забравя. Трябва да има графично представяне и интервала на нашите решения. Ако не бяхте малко как беше вашето любимо микс, моля да споделете в коментар. Но можете да знаете, че матурата наближава, така че за да може да помагате този стрес, това са ни новите дати за провеждането на пробни матури по български и математика, онлайн и на живо. Благодаря ви за огромната подкрепа на всички слънчеви семейства, които избраха да последват Heli Academy и да бъдат част от нашето семейство. До следващото видео и не забравяйте, математиката наистина е красива, тъж малко повече логия, която казва научните теории.